Хора, аз съм Рени, а това е Йоли. Сега ще ходим из града, където сега може да ни смаже кола. Бягай, Рени! Добре, няма значение. Просто... Здравейте! Сигурно сте гледали моя предишен клип, който направих. Да. Добре, когато стигнем до китайския. И сега... Още не сме стигнали. Кажи здрасти на хората, Йоли. Здрасти, хора. Да. И причината защо отиваме в китайския, защото едно точки момче ни отряза. Ей, готини! Ей. Абе, просто не питайте. Искам да напишете долу в коментарите дали са ви отрязвали момчета. Сигурно сте по-красиви. Добре, почти стигнахме. Не мога да разбера, защо тези коли искат днеска да ни смажат. Толкова ли сме... Аз разбирам много добре. Аз не. Добре, там ви момче. Първата причина е да ходите на шопинг. Момчета. Вижте, каска. Йоу. Каска. Толкова смешно звучи тази дума. Каска. Каска. Ето защо. Първа причина, заради която момчетата ни харесват. Точно. Срещнахме се с на нашата приятелка. Добре, няма хубава светлина. Странджанки. Да. Ето го китайски. И сега вече сме тук. Качваме се по стълбички. Ей! Хайде! Така. Сега ще трябва да се оставим чантите. Аз пък ще взема телефона. Как ще снимам без телефона? $15. Отвори. Слагаш ли си? Това е когато сте на кързаре. Взе ли ключа? Не. Трябва да заключиш и да вземеш ключа. Окей, благодаря за разяснението. Ела да видим винчета. Майнкрафт. Майнкрафт. Това са такива като Лего. Майнкрафт тренира. Майнкрафт. Добре. Добре, дай да търсим винчета. Винчета. Търсим винчета. Не, всъщност отиваме директно при грибовете. Всъщност да, отиваме при рая за момичета. Когато сте прави. Това не са бомбони, това са кремчета. Така. Зрителите не са тапирени. Еми не знам, аз един път гледах такъв влог и... Бейби Бейби липс. Какво са яките я? Това са безцветни, колко струват? 1,60, това е Бейби липс, струва 1,60. Няма такива разлики. Мен пък синьото, аз Ние ще намерим или сега лилаво. нещо повече. Аз няма... Виж, това са от нея, дето засъхват на това. Тук са яки. 2,60 за романтичната мечка. Да, Има бе. да взема мечката. Ако искате да ставате чудовища. Това Бейби липс ли? Не. Аз имам и такова. И такова розово. Едно е обикновено глаш. Заповядайте. Не, това май беше за съхването. Това е за съхване. Това е най-якото нещо. Мини лак. Не, това е гланц. Така ли? Да. Ми зрители, аз съм тъпан. Не съм идвала. Ето го Бейби липса. Бейби липс. Не се виждам го. И вижте какъв як цвят. Да, между другото. Аз харесвам розовите гланцове. Не мога да го изкарам. Виж. Вижте, миньон!
очите! Ако това са миньони, де. Ако искате да си направите маникюр, елате в китайския. Преди от това ще се разгледаш. Аз искам и от днес. Не звиена на мен. Чакай. Когато се некъде ли? Не мога да го сложа. Той не ми харесва. Или това са цветчета. Не обичам цветя. Аз може да си някой да е очуден, но аз не обичам цветя. Как се казва в една, дето магиосваш момчета? Афродита. Тя е Афродита. Афродита. Ето, виж Bloodfire. И това писане. Кое винче ви харесва най-много? Пишете в коментари. Добре, отиваме някъде другаде. Вижте хора, каква дълга коса. Рапунцел. Не, въобще да се лечи, че това е. Това е моя... Не, това е моята коса. Това са истински коси. Винаги съм искала да имаме и такова. Ама тото и гривна бе, човек. Вижте, и такова. Айде да ходим. Вижте, хора. Аз обичам... Вика да бъдем Ау! зрели баби. Да. Това е много коченко. Виж го. Това кой е? Или пък да станем секси матки. Ма направо. Е, това е още по-яко. Съжалявам, Йоли. Обичам розов. Но е за лято. Рени. Аз много се са. изпуках. Изпукали са. Хубаво се изпукай. Ей, това също е много яко. Боже, толкова яки дрехи има тука. И ми какво да се прави? А много яко. О, шалове. Шалчета. Искате да сте старомодна баба или да сте секси мацка? Добре. Няма значение. Тук има вече истински шалове, които аз харесвам. Това е за мацки. Аз, между другото, имам и такъв на цветя. Но аз не харесвам цветя. О, да. О, това също е много яко. Ей, това. Това баба ми го видя. Гледайте блъкна. Това баба ми го видя и го хареса. Еми, баба, че е ясно. О, благодаря. Добре. При очилата сме. 7,50. Кифота. Много ми влизат в очите. Косата много ми влиза в очите. Добре. Очила. Добре, махаме се при очилата и отиваме при Кълъфите за очила. старомодни кълъфи за очила. О, мама има и такива. Ей, такова има мама. Само, че черно и бяло. Това е лилаво и черно, пък мага има черно и бяло. Баба сте и ви бушуват хормоните. Е, това да имаш забавни приятели. Миньонче! Това е за моят... Не, това не е за моят телефон. Не, това. И това е за някой грози. Да. Вижте какво малко кълъпче. Не, то не изглежда малко. Толкова малко. О, аз имам такава куче, не изглежда. Да, имаш такива такава приятел. Еми, стана ми много дълго клипчето, така че ще спираме. Кажи чао. Бай!